Ти има ли демидж, бе? Ставаш ли? Дай да го, засли ли го, засли го, засли. Бягай ръката там. Защо, бе? Дай пак, дай. Бягай, дай. Добре, добре, усети го, усети го, айде. Добре, да отидем по-надолу, защото може да Ще пусни го с вода да пада. Много пади върху мен, бе. Пазете се! Мишо, защо искаш да кастриш дървата ти, бе? Какво направи? Дай го тук, не. Не, не. А, търк има. Юле? А, бе. Е, ти си забравил. Не, не, тук не лека. Ама да се скърпи. И пак бая ли тя, между другото, ако не беше дървата, за кого закара там се? Те, то беше ясно, бе. Те го пусти, бе. Долата си, това не може да рекрати. Това не мога точно. Той си имам, това е... Да, бе, това е това мъничкото. Ралет, самолет. Това перката го изяди тук, бре. А, тя перката го изяди. Перката го изяди, да. Трябва да го обезпустим. Трябва да го вържим с нещо. Какво ли зади перката? О, тя го ударил малко. Basically, I just sit to the bottom.
сравни го мята на това. Мишел, не съм? Не съм, бе! Dark side trance, Cybian vibrates, like vocal trance, uplifting trance, epic trance, of course, all the trance anthems, classic trance. Oh, Stirkiwa, Stirkiwa! Ай, трата зумба, Мишел, много избяга. О. Лети още! Ма няма, то падна извън оградата. Някъде зад канала според мен. Не мога, не ще да върви там. Не ще ли?